Or because cars or something? Or? Okay, cool. Alright, well I think we have another like 15 miles or something, so it's not even that far. Alright, take off. Bye. Кой се чува така? Поне с червената. Мале. С Краун Виктория е много съмнително. За много надмина, ама после всичките врачи. Щиха ни пак. Бабата, как гледа на кръв. Бабата с Волвото. Цак! То с камион няма ли да се разкаране накрая? Виж фейсовете. Това е следващия път. Те се обадна някакъв. Следващия някакъв път. Аз на магистралата не обичам така като правят. На мен не ми е приятно да карам пътека на магистралата. Много хора, бе, брат, ще убиеш. Да, бе, да. Те задните улички, какво и се кефи, ама. И аз там ще карам бързо, защото няма коли, нали, ама. Тука, това вика локи-токите да спряга да купим, че с мобилните телефони и кофта. Ама странно има обхват още. Аз гледам. Охо. Да, ама то няма ли да се мръдне? Че не ми се минава там. Че да се мръдне. Това е селският трък. Аре бе, тръкаджия. Не се. Чакат. Криса его е. Ясно. Кой е ясно? Криса. От трък има ли къде се наби? Не. Той се е залепил за другите и няма смисъл още. Иначе червеното е пред Крис. Значи къде отиш? Той този специално гледа го сега. Некой чернилка, къде дойде това? Некой запушва отпред да се струва. Стана, бе, брат. Валихме на селска скорост. То сега гледаше да застане на средата. Да не пуска никой. Остана, брат. На некой му умре колата ли? Не, червения си прави писта. Или има? Аре, бе, виж, те знаят, брат. Те са изводи, братче. Аз това ти казвам, че сте опасно. Чай, че тук с толкова къде ги фанат. Те ще ги фанат, това. Адвоката. Освен отзад, ако някой дойде. Да. Ама ние сме с доста, с 90 пак ще вземат панти за жени. Не, обаче отзад него се обади на куките 100%. Защото точно и на този стреч на мен ми разправяха като... разправяха ми, че като бях тук на една писта и едни викат, нас ни набедиха куките веднага са дошли на пистата да видят, след като нека е тук на тази магистрала са си карали с 140 мили, 200 и нещо километра. Да, той някой ги е набелязал. М6 неки, М3, браче, да, вземи, так.
Ами стария от Ленин. И затова малко ме притесняват. Да. Нека повисакът се заболи, бранче. След Thanksgiving. Време за бачкане, изкарчали всичките пари. Няма. На тея обичаме си. Той е за нормален. Виж и спирачките, бранче, са.